значи нива да месим и кравая и да направим Боговицата. Взема да я извикам, дано да се е прибрала вече. Булка! Булка! Ей, иде, мале, иде! Айде, мама, айде, че ще да няма много. Какво толкова? Къде ходиш? Покажи се с класа. Тук съм, аз съм. Къде са младите? И младите ги няма. Мяди, извикай ги да додат, да гледат, Ленче, да помагат. Ленче, лати, ма, лати. Че ли много лава, и да ни чака. Айде. Тъй, сега какво ще правим? Ами, сега ще замесим пита Боговица. Ей, да, да стане нашия кравай най-бол. Да, ще ги замесим, но защото на тази трапеза, този големия празник, не може без тези обредни хлябове. Тъй. Ще започваме, защото като почнем, те трябва най-пред да ги замеса, трябва и да оттасат, трябва и да се опекат. Но то времето върви, върви. Ей, сивичка ще мъркне. Хайде да започваме. Какво я да дайте суфрата. Айде, Снежки. Давайте. Давайте, че няма време. Няма време. Давайте и брашното, гаванката. Айде, с брашното. Топлата водичка дайте. Друго? И ситата дайте. Ситата. Пак да забрайте и солта. Че без сол не може. Така, всичко е тук, водичката. Ама децата няма ли да дойдат? Хайде, дечица, елате и ви тук, че да гледате, пък да се учите. Хайде при баба. Хайде, елате. Оф, ама маичките ги няма, къде са? Венче, на лайчето съм ги оставила. Чакай да ги донеса. Донеси ги, че... И без тази квас хлябове не могат да се правят. Бъдни вечер, специално като празник в Белцов се пази. Може в леко променен вид, защото и времето се промени, но основното в него се е запазило. Защо съхранен толкова добре този обичай? Ами, съхранен е поради това, че той е празник насочен към бъдното, към утрешния ден. Когато хората вярват, че на тази вечер, събрани около трапезата край огнището, цялото семейство очакват да се сбъдне предсказаното, че Бог ще се роди, и гледат с надежда в утрешния ден, че в бъднината, че животът ще бъде по-хубав, ще бъде по-богат, ще бъдат по-здрави, по-щастливи, окрилени от новия Бог, когато очакват на бъдни вечер, младият Бог, нашия Исус Христос. На колко години си? На 83-та карал. В Белцов ли си раждана? Да, в Белцов. Колко деца бяхте в семейството? 4 деца и тати и мама. Как сте празнували бъдни вечер? Свари мама Боба, вършава, там се свари друго и вечерта ще направим той, па струнта ще ни опече тати по едно ракенци да откусаме, боговица, кравай, също, както тук, та и правяше и мама. Защо България не уважава толкова много хляба? Значи, що тук не е хляба, ти няма ако да идеш, да живееш. Женова ли си? И сега започна и пак му е да жена. Жена ги, сега паламарката ми сърпва, ми тъйстуват. На тъс сърпа, тъсла паламарката, тук сърпа. Женала съм. Ако не е плодородна годината, как изкарвате зимата? А как изкарвате? С малайчета. Смелят мамине, тати, смели малай. И ние бъркам там, месим, тикнем го в печката, той пища, опалим пища. И опечем го. И после ядем. Кът няма какво да ядем, малайчета. А кваса, как се приготвя кваса? Кваса ли? Трябва да свариш мая. И да го направиш на... го опариш малая. И да го направиш на топчанца. И да засъйни. И от него сме чупили да месим хляба. Разкиснем го сега. И като го разкиснем опънчката и го разбъркаме тъй по-гъстичко и го залипваме. И то като се надигне, ни тогава спочваме да месим хляба. Бабо, а какви са тези питки? Не, питка е бабиното. Това са маички, които съм направила от цветовете на едно растение, казва се мая. И докато беше още топла водичката,
Присядиха, нали, сложих малко брашно, царевично брашно и в нашото село Белцов му казваме малай. И затова съм сложила малая в топлата водичка, разбърках хубаво и оставих малко да се понадигне. И след това направих ей тие малички, които ви казвате питки. И сега трябва да започвам да меся, че времето лети. Сега, докато аз направя кваста за месенето, вие може да пресеете още веднъж брашното, че като се пресява повече, става по-пухкаво тестото. Добре, айде Снежка. И аз започвам. Сега в тая топла водичка съм сложила, слагам мъничка солчица и разпитрушавам питките, маичките и ги, ще ги разбъркам хубаво. Ето така. И ще ги оставя малко да вкиснат. Да се накиснат така. Сега, дечица, аз ще меся, пък вие, като станете по-големи, вие ще месите, аз ще ви гледам и ще ви се радвам. Пък вие, големите, няма отърване. До година вие ще месите. Добре. Айде, готови? Готови. Готово, че да започвам. Ей, сега ще мине времето. Ще отлети като птичка, ще отлети. Така. Ей, сега започвам да меся. И не забравяйте да гледате и да се учите. Слагам най-напред малко солчица. И на шепичка солчица. След това слагам хвъста, която вече е вкиснала, нали? Така. И сега ще сложа топла водичка. И започвам да меся. Ето така. Помалко слагам водичка, помъничко, че да не стане на трошвина. И почвам да дърпам помалко брашенце. Така. Докато стане готов. Нали разбрахте сега как се меси? Ето така. Разбрахте ли? Защото да. Това като го замесим, след като го направим на една топка, ще го ставим да в таса. Ще го задънем да в таса и на топличко. Защото да не стим. Сега почвам да търкам само брашно без вода. Баба да загъним готовото тесто, че да може да се затопли и да втаса. Вече тестото е готово, ще чакаме да напълни гавана. Интересното в тая боковица, че тя е без постна питка. Да. Тя е безкръвният дар, който се дава на младия бог. И тя непременно трябва да присъства там. Тук показаха специалната маичка, която замесваха. Боговицата е интересно украсена, на нея трябва да присъстват богата украса, кръста, символ на Божията сила, която да ни пази. Там са домакинята нарежда всичко, което желая да роди земята. Там е кошарата с овцете, там е и жито, там е гроздето, всичко, което земята е родила. Неба Бога, качи се по него, неба Бога, качи се по него, неба Бога, качи се по него, неба Бога, лес си го зиру. Я да видим какво е станало в гаваната, дали е тасало тестото. А, вие погледнахте ли? Я да видим. Уху! То много хубаво е тасало. Дано кравае
и питата да станат много хубави. Както е втасало тестото тук, да и да втася и тук. Сега трябва да направим най-напред питката. Така, ще вземем тесто най-напред за питката. Да направим нея, че тя има повече работа в нея. Ето ще сложим брашенце, да се полепи. Ще го унесим малко. Ето така. И ще почнем да правим питката. Вие гледайте, гледайте да се учите. И ще я сложим в тавичката. И ще почнем да я украсяваме. Така. Бобовицата трябва да бъде много украсена. Първо ще направим едно кръгче. Ето така. Така ще го разсвеем, че да я обиколим питката, обаче ще оставим едно кръгче, едно местенце отворено. Защото ще сложим други работи. Ето така. Така. Сега ще направим знака на Христос. А той е кръста, че Божията сила да е край нас, да ни пази от злите духове. Ето така, ще го сложим на средата. Така ще го оформим пак. Ето така. Ето, сложихме кръст. Сега ще сложим парата, но искам да има лира. Защото дано пък се падне на вас. Така. Добре, сложихме и парата. Сега ще направим кошарка. Ето и в кошарката какво трябва да сложим? Агънца. Агънца и овцички, да? Добре. Ама айде ви направите някой агънце, айде. Ето къде ни топченто ще ви дам да направим. Ето така. Ето. Ето така. И брашенце. Да ни се лепи по ръцете. Че става зям. Тъй. Сега ще направим кошарката. Ето е тук кошарката. И ви може да сложите овцичките тук. Елюски, Илиянки, служите и овцичките вътре. Пък аз ще направя житото. Житото. Ето така житото ще го направя, че да е плодородна и берекетна годината. Ето сега така. Помним ви жестинка, защото те не са по-мъчки. Ето така. Ето подарете. Ето житото. Като няма брашенце, и то се лепи тестото. А сега житчето да има много хляб през година. Ето така. Я да видим какво ни сме сложили още. А? Какво ни сме сложили? Стопанина. О, и стопанина да слагаме. О, аз мислех сега да не го сложа стопанина, но що му казва ти? Добре, сега и стопанина ще сложим. Що му казваш? Ето, и него ще сложим тук. Че кой ще гледа овцичките, нали? Да. Айде, е сега. Ето, каже. Ето, така ще направим веднъж. Ето, е. Така. Ама и кълпак трябва да му сложим. Айде, и кълпачето. Айде, така. Остро кълпаченци. Ама и туяшка трябва да му сложим. Сега ще я сложим и туяшката. Ето и туяшката. И мустачките. Ай, така и мустачките. И кой сложихме? И кълпачето, и мустачките. Белцов, краваите са всъщност не са така богато украсявани. При краваите особеното е, че се завиват две от питката и се остава среда. Украсява се с чемшир, с пуканки, ябълката, която се поставя в средата, всичко да символизира плодородието. А сега ще направим и краваи. На него
ще откъсни малко брашенце. Баба, защо е този кравай? Този кравай ще го подарим на коледарите, като дойдат, че да са живи и здрави, до година пак да дойдат. Да, ей сега ще го. А защо ще идват коледарите? Еми защото той е голям празник. Да дойдат, да ни благословят, да е сита и плодородна годината. Тук ще оставим една дупка, защото трябва да го украсим, да стане много хубав. Ето така сега първата страна. А ето. Ето. И дупката оставихме. И сега сме готови. Остава само да ги изпечем. Къде трябва да се сложи трапезата на бъдни вечер? Че на земята, както тук. Защо на земята? Тъй останало не на синия, синията после се слага там. По принцип, старите белцовчани са се хранили на синия, както те казват, но на бъдни вечер, тогава, когато се е родил Бог, те трябва да бъдат на земята, по-близко до земята, до майката земя, която и по този начин изказват уважение, почет да роди повече до година. И край огнището, където са сложили и бъдника. Защо не се става от трапезата на бъдни вечер? Кошки да малкат, легнат, да лежат, да стават ковачки. Ковачки, когато насадиш, да става, ама да лежи там, да измъти пилянта. Булка, дъщи, айди донесете трапезника, да го наредим и вече. Иди, мале. Айди. Дай да го разгъним. Поправи го там хубаво. Така. И заръчника донесете, да отложим и него. Айде. Че то тази вечер на земята са вечеря. И да не съм капят вечерлигата. Булка, я донеси боговицата. Ето, мале, нося боговица. Ви готови ли сте вече? Слагайте трапеза. Почти сме готови. Боговицата направена, кравая направена. Я се стоплите малко, тук че ви голямо шетани. Абе, това лъга голямо, що това е? Можем боба, слагайте тука. Виното. И виното. Иди винцето за коледарите. Като дойдат, да има, да ги почерпим. Ушавица. Ей, уша. Овошките. Сушенките. Да са осладими. Ето и ушава. Такова стана още, мамане. Плодовето несете, грозди, ябълки. Да може да е плодородна годината, да има от всичкото по-малко. Да, тази вечер после се еде. Ей, сърмичките носят. Мали, богата трапеза. Ей, да е богата годината. Да има от всичко. Ами, парежника да не забравим, че трябва да прикатим суфрата. Ето го и парежника. Ей, че голяма суфра е станала тук. Цял ден сте готвили, цял ден сте се мъчили да посрещаме празника. Булка, дъщи, хайде идвайте да сядаме край трапезата. Иди, мале. Иди. Идвам. Ами, ви сте забравили лука и чесъна за уроки? Ето. Какви ястия се ядат на бъдни вечер? Антибоб, леща, ушал и... Жито, мама и варила, смеели. По принцип, когато избират какви ястия да се сложат на трапезата, това са типични, ежедневните ястия на българина, но и в тях е вложен много смисъл. Не случайно там е и боба, там е и царевицата, там е и житото, там е ориза в сърмите, защото те набъбват. Така, там са и пуканките, така както набъбва тези растения, така да набъбва късмета, да набъбва плодородието. Че вино се слага, ракия се слага, таки сради, котенцето с винцето, сито с слама и вътре с лори и ямиш. Ямиш, дето сливи ябълки, таки. Аз
началото на трапезата трябва да присъства този безкръвен дар за младия бог, боговицата. На трапезата непременно трябва да има и нещо сладичко, да е сладък живота, както е меда. На трапезата трябва да има нещо, което да прогонва тълъсъмите, караконжулите, както казваше баба, които бродят в тия нощи. Затова там е и чесъна, затова се вържи и чесънче на ръчичките на децата или като герданче, за да прогонват злите сили. Нека да поговорим и за бъдника. С какви символи е натоварен той? Бъдника всъщност е младият бог, така, поне така са ми казвали на мен, и който трябва да гори цялата нощ, и затова при самото му ритуала, по самото избиране на бъдника е много важен. То трябва да бъде здраво и яко дърво. В Белцов, тъй като има една специалност на местност, крушака му казват, и дори от други села са идвали да избират бъдници, определили си кое, още са си харесвали още през есента, когато ходят за дърва, са си харесвали кое дърво става за бъдник, и за да могат него да го отсекат. Бъдника трябва да бъде по принцип 3-годишно дърво, и той е натоварен с много магическа сила. По искриците, които той... у искриците от него се познава дали ще се роят пчелите, дали ще се лагнат агънцата. Просто хората се вярвали, че колкото по-добре гори бъдника, толкова повече плодородие ще има. И бъдника не трябва да изгасва цяла нощ. То пази. Той е светия огън, който пази. Вярвали се и още нещо, това, което знам, че пепелта от бъдника не се хвърля. Тя трябва, с нея се замесвали, се слагали в храната на животните, с нея са поръсвали дръвчетата, за да пораснат. Даже част от пепелта са приготвили с водичка и са давали на животните да пият, когато се разболеят. Славите ли Бога? Славим, славим, добре дошли. Аз къщата и Бог с нея. Дай Боже. Чедо, ядо ли си винчето и мъсълцето да полеем бъдника за берекет? Чувам, тате. Донеси тананица! Защо поливам с масълци? Поливам с масълци с винце за берекет от тази къща. А таманица ще го сложи да изгоним злите сили от тази къща. Искрици, толкова дечица, толкова теленца, толкова агънца в тази къща. Дай Боже. Хайде, че да, всички се наредете около трапезата, че колкото по-рано седнеме, толкова по-рано ще озреят житата. Добре. Бука, ти я провери нещо да сме забравили да сложим. Мали, забравили сме ситото със жито. Ма как ще го забравим? Я върви веднага да го донесеш. Що ще търсите ви си та година, ама... Ама аз взема да проверя на децата дали им е вързано в чесън, че са в червен конец. Защото да не е за уроки. Против уроки. Че миналата година Ивчо се уручасна ходеше. Колко пъти ходих ми до мобайми? Да сложа и аз кесията с парите, дано Господ даде до година повече. Дай Боже, дай Боже. Излагам да не пречиш на баба си тук. А, така, сиди. Баба служи хубави въгледи, да бъде приходим. Добре, трапезата. Добре. Сложи ги.
трапезата. Ела Боже да ви череме. Благослови трапезата наша. Пази челетта ми. Пази имота ми, къщата ми, добитъка ми. Да е сита годината, да е пълна къщата ми, хамбарите и кешията ми. Дай Боже! Купайте и ти прегледи сега къщата. Станете всички и се пригответе за молитвата, прекръщете се. Отче наш, който си на небето, да се свети името ти, да дойде царството ти, да бъде волята ти, както на небето, така и на земята. Хлябът наш, който ти го дава всеки ден, дай ни го и днес и прости нашите грехове, както ние прощаваме нашите длъжници. Не ни въвежда в изкушение, но ни избави от лукавие. Амин. Амин. Дъще, дай боговите се да я разчупят. Айде, тате. Да са високи житата. Първото парче е за Богородица да ни закриля. Второто парче е за къщата ни. И да изложа на високо, че да са високи житата. Дай Боже, дай Боже. Другото парче за покойниците наши, Бог да ги прости. Бог да ги прости. А това за стопанина. Това е за стопанката ми, да реди къщата и да се грижи за децата ни. А за децата ни да са живи и здрави. Да се множат, а малките да пораснат. Иди го горе на полицата. Защо парче от питата се слага пред домашната икона? Ами най-голямото уважение е към Богородица. И точно на Бъдни вечер, от Игнажден до Коледа, Богородица се е мъчила за да роди младия ни Бог. Почет, уважение към тая, която е родила Бог, нашия млад Бог Христос. Защо се вдига високо хляба от стопанина? О, житата да станат високи. Всичко на този празник се прави с цел да се види от Бог, да се чуе от Бог, за да може и високо вдигнатата боговица, да се, колкото по-високо се вдигне, толкова по-високо ще са житата. Колкото повече истия са сложени на трапезата, толкова по-плодородна е годината. Вярвали са, че стократно ще се роди. На трапезата не може да отсъства, да няма нещо, което се го е родила майката земя. И грозденцето. Спомням си, нашата баба криеше под леглото диня, която най-хубавата, за да я запазят специално. Дюлите, всичко се пази да има по-мъничко, но да го има на трапезата, за да го има и до година. Какви са гаданията на Бъдни вечер? Как момите са гадаели на времето, за какъв момък ще се оженят? Парче от питата се слага под върланцата, че да когото искаш него да вземеш, да сънуваш и да го вземеш. И когато са на един веки, динат трапезата и имал баба или мама, че била, мен мама вземе това ситото.
и ни раздаваше по две оречета. И дет има ямиша, то се казва, дето щенто, ябълки, сливи и таки сработи. И той ни раздаде, и ние се ги щупим, взедем ги. Ореха е свято дърво, според българина. Ореха сам се съди. В Белцов даже има и такова поверие, казват, че дърво, орех не трябва да се насъди, то само да се посъди, защото когато стеблото на ореха стане колкото врат, човека умира. Нашата баба се тъй казваше, дайте аз да ги съдя, аз къща се заминавам, аз да съм. Защо се гадае с орехите? Заради това ли са избрани именно? Орехът е твърдо дърво, той е много чувствително и на природните условия и по него се гадае бели и черни ядки, дали ще се здрав. И много са вярвали в това. Яко здраво дърво. Освен молбата, желанието за здраве, за берекет, българина винаги искал да бъде, да има и в кеменето, да има парички. И се счита, че именно на бъдни вечер, който получи паричката от питата, от боговицата, той ще бъде късметлия. Той ще бъде през цялата година късметлия, ще забогатее. И затова с нетърпение са чакали да получат паричката за късмет. Хайде да седнем всички край трапезата и да похапнем. И от всичко да опитате, от всичко да вземете. Че колкото повече, че да има до година повече и стократно всичко да се роди. Хайде, вземайте. Да, бе, сърмите, да. Хайде, баба, да ти сложа ли сърмичка? Илианчи? Къде е твоята паничка? Я да е паничка, да. Ай, от сърнички ти. И в чом? Лотошава. Айде, баба. Я си ти лотошава, да. Ай, да си лобовица. Хапвайте, че да ни е сита годината. Всичко, що е на трапезата, трябва да се изяде. Хайде от бобицата, така. Хайде, хапвайте. И от всичко да опитате. А на кого са падна парата? Я да видим кой към мутията, бе. Децата. А, на мене се падна. Късметлия дете. Хапвайте, от всичко да опитате. От всичко се вземете. И от сърмичките, и от бобица. Хайде, деца. Опитайте, от тиквеничето вземете. А сега да ви раздам и по две орехчета, ще ги щупите, да видим кои ще бъдат най-здравите до година и на кого ядките са най-белички. Булка, я, вземете. Сини. Стопанино, айди за тебе. Не се чупи, мак ще бъда здрава. Не. Може да се чупи. Бяла е яка. Бяла е, бяла е яка. Добре, всички ще бъде здрави. Моя е бяла. Я, Руси, дай да щупим орехчинката. И здрави орехи, здраво момиче ще бъде. Чиш, моята ядка е бяла. Моята също. Тогава ще бъдем и двете здрави.